Ей, госпожице, пристигнахме до тук бяхме. Хайде сега да видим. Какво е това? Не е публичен дом, миличка. Ти какво си помисли? Че понеже преди това те целунах малко по-грубичко, ще те изнасиля. Или че понеже пътуваш с мен, ще се възползвам от твоята беззащитност. Не, не скъпа грешиш. Аз съм порядъчен човек. А това е едно хубаво място. Знам, че ще ти хареса. Който се държи за Ерик Естомпанато, получава най-хубавото от живота. Хайде, ела. Ела да видиш. Добър вечер. Добър вечер. Здрасти. Посрещнете добре тази принцеса, защото искам тя да е в центъра на вниманието тази вечер. Магдалена, как си? Донеси ми от моето, за нея същото. Личи си, че тук те уважават. Да, така изглежда. Гледай, издигат подиум за певиците. Знаеш ли? Това винаги ми е било голяма мечта. Да се кача на сцената, обляна от светлина, а оркестъра да свири за мен. Сериозно? Ерик Естомпанато умее да превръща мечтите в реалност. Ела насам, принцесо, ела. Ела насам. Нагласете прожекторите и момчетата да излизат на сцената. Тази госпожица иска да пее. Нали искаш да пееш? Ще пееш ли, нали? Да, искам да пея. Добре, момчета, свирете това, което поиска тя. А ти пей. Аплодисменти! Хайде, маестро. Някоя от тия, дето ми харесват. Знаете ли за пайка? Не, не, чакайте, чакайте. По-добре. Мария под конвой. Тя ми е любима. María del Bajo los Robles, que en antes perdí la inocencia por las injerencias del teniente Cos. Хайде бързай! Няма да стоя тук и цяла вечера те чакам да се мутаеш. Не искам да излизам от тук. Спи ми се и искам да си легна вече. Така ли? Сега вече ще те науча. Кармена! Да, господин Рау. Бъди така добра да поздаеш тая копилка. Постарай се да изглежда добре, за да обслужа клиентите. Трябват ми сервитьорки. Ела, миличка, ела да видим какво можем да направим. Виждате ли нещо, Дони Инес? Има сервитьорки и много мъже, но момичето не е там. Иска ми се да вляза, да седна и да си поръчам нещо за пиене. Честно казано, не ви съветвам. Тези мъже не знаят какво е уважение. Вие сте толкова красива и нежна и да отидете при уния зверове. Не. Не съм ви казала, но в бара на този човек са ставали дори убийства. Тогава да застанем някъде, където никой няма да ни види. Искам да почакаме малко да видим дали Анхелика няма да се появи. Дора Ула иска да ти сложа по-ярко червило. Малко си плоск. Но няма значение. Ето ги под плънките. С тях ще изглеждаш по-добре. Мамо, моля те, върни се. Хайде, тук само си губим времето. От тук не можем да видим нищо. Много ми се иска да вляза, но знам, че не бива. Трябва да бъда търпелива. Трябва да изчакам удобния момент. Ако вляза сега, Жозефина Касерес може да ме разпознае и тогава няма да мога да се крия във вашата къща. Точно това ще стане. Идва стария Рул. Да се махаме от тук. Вие вървете напред. Искам да го попитам нещо. Сега ще ви обслужат. Зле сме с персонала. Изчакайте малко.
Добър вечер, господине. Добър вечер, госпожице. На вашите услуги. Извинете, кажете ми, тук ли работи Жозефина Касерес? Да, госпожице, но тая нахалница не дойде на работа тази вечер. Няма я. На вас, за какво ви е? Ами, тя ми дължи пари. И исках да си ги получа. Тая никакви се е задлъжняла и на мъртвите, защото каквото вземе го изпива. Дон Раул, сервитьорката е готова. Добре, да видим какво се е получило. Извинете, госпожице, не ви каня да влезете, защото това място не е за дами като вас. Не се безпокойте, наистина, не се притеснявайте. Приятна вечер. Приятна вечер. Я да видим. Добре. Само не дей да стоиш тая тъжна физиономия. Каза ли как да върви и всичко останало? Как да танцува? Да, господине, показах и даже. Много добре. Хайде, малката. Хайде, тръгваме. Какво стана, Мария? Уверих се, че Жозефина работи в бара. Но не попитах за Ангелика. Искам пак да отида. Сега? Да, сега. Оня човек, Рул, беше много внимателен. Държа се добре с мен. Ако успея да спечеля доверието му, може би... По-добре не си играйте с огъня. С хора като него... Много съм ви благодарна за предупреждението. Но аз имам ясна цел. И съм готова да отида до край, за да я постигна. По-полека, не бързайте. А може би трябва да направя точно обратното. Трябва да побързам, защото всеки момент може да стане нещо лошо. Няма да ви намесвам в тази история. Това не е ваша работа. Но аз трябва да отида там. Трябва да се опитам да науча колкото се може повече. Евроком представя колумбийският сериал «Хубавата мексиканка». С участието на Адела Нориега. Фернандо Аленде. Хулио Сезар Луна. Маргалита Кастро. Сезар Мора. Бруно Диес. И други. Ариета Уриве. Режисьор Аурелио Карол. 164-ти епизод. Дамар. Аз дадах ли ти ключовете от апартамента на Мария? Портиерът ми ги даде. Аз ги пуснах в чантата си, но станаха толкова много работи, че не помня. Да, да, Матея, даде ми ги. Иска ми се да мина оттам да видя дали Мария се е върнала и дали портиерите знаят нещо за нея. Идеята ми се... Да отидем веднага. Добре. Хайде. Тук е мъничка. Тази снимка ми е изпрати от Чикаго. Това беше първата и Коледа и първата и зима извън къщи. Тази пък е от Хаваите. Кукличката ми много обичаше да пътува. Да живее охолно. Продължаваш ли да се измъчваш със снимките на Имелда Аугусто? Вече за четвърти или пети път разглеждаме този албум, но това го утешава. Много съм ти досаден, нали? Не, не съм казала такова нещо. Но съм ти досаден. Много си чувствителен, Аугусто. От всичко се засягаш. Имаш посещение, Аугусто. Либия
Минава 9 часа. Не намери ли начин да ме извиниш пред гостите? Не можех. Посещението официално. Човекът, който те чака долу, се представи като адвокат от прокуратурата и ми даде визитна картичка. Ето тази. Трябва да го приема незабавно. Защо така се разбърза? Защото той е натоварен с разследването на смъртта на Клаудио. Той е прокурорът, който ще обвини синът ми. Осмелих се да ви безпокоя по това време, господин Сантос, защото искам да ви съобщя, че е издадена заповед за арестуването на сина ви, която ви заотрес сутринта в сила. Заповед за арестуване на Родриго? Защо? Но това е абсурд. Родриго Сантос е заподозрян по обвинение за убийство. Понеже експертите откриха негови отпечатъци по оръжието, което госпожа Матея Труко предаде в прокуратурата. Аугусто, трябва да направиш така, че Родриго веднага да се върне от пътуването. Трябва да се докаже, че всичко това е ужасна грешка. Госпожата е права. Ако обвиняемият се намира извън страната, трябва да се върне колкото възможно по-скоро, за да се докаже неговата невинност. Кажете ми, господин Перес, няма ли друг начин? За разследването не. Вие сте бивш президент, имате връзки. Възползвайте се от тях, когато започне процесът. Ще отворя прозореца. Мирише на спарено. Проветряването с нищо няма да помогне. Това, което липсва, за да освежи въздуха, е парфюмът на Мария. Да видим дали има обаждания. Мария, обади се. Вече трети път звъня. Защо не ми отговаряш? Обаждам се от Калифорния. След една седмица се връщам. Чакаме на летището, моля те. Това е последната седмица, в която ще летя. Скоро започвам работа в адвокатската кантора на Кики Касабянка. Много ми липсваш. Изпращам ти силна целувка от цялата си душа. Горкият Камило. Ще бъде неприятно изненадан, като разбере, че Мария е изчезнала. Слушай, Мария, какво става с теб? Къде се загуби? Ела да се видим и да ни разкажеш за Анхелика. Двете с Мерседес сме много разтревожени, че не знаем нищо за вас. Явно и с монахините не се е сбогувала. Къде може да е Мария? Къде мислиш, че е? В селцето Росарио. Сигурна съм, че е тръгнала натам. Утре, рано сутринта, заминава Матея. Това е едно много малко село и всеки външен човек се забелязва. Лесно ще открия. Анхелика, може да бъде. Какво са направили с теб, Анхелика? Не. Анхелика. Не, Анхелика, не. Бяха направили на паляч. Цялата изрисувана и облечена като пропаднала жена. Не можете да си представите какво изживях, като я видях такава. Света Богородица, трябва да направя нещо. Не знам точно какво, но веднага трябва да направя нещо. Чакайте. По това време е пълна глупост да предприемете каквото и да било. Нека съмне и тогава ще помислим. Не, ще се върна в бара и ще я снимам. Това ще бъде доказателството, което адвокатът ще представи, като подаде иск за отнемане правата на Жозефина. Дано не те хванат, защото ще си имаш сериозни проблеми. Старият Рил може и да е внимателен към красивите жени, но когато става въпрос за интересите му, не се спира пред нищо. Por eso me entregaste tu hermosura.
me diste en cada beso tu ponzoña con dulzura. Браво, много хубаво! Страхотна си! Пееш много хубаво, принцесо. Наистина много хубаво, чудесно. Очаквате голямо бъдеще, Жозефина. Ако ми позволиш да ти помогна, мога да те издигна до върховете. Сигурно сънувам. Кажи ми, че това не е само сън. Ако ме събудиш, сега ще умра. Не е сън, Жозефина, но нека ти припомня, че те взе, когато искаше да хванеш такси. Къде искаше да отидеш? За къде бързаше? Боже мой, трябва ми телефон. Ерик, телефон. Ерик, къде има телефон? Трябва да тръгвам. Момиче, майка ти е на телефона. Да. Анхелика, Рул ми каза, че ми помагаш, така ли е? Нямам друг избор, той ме накара. Това е само за тази вечер, миличка, имай търпение. Забавих се, защото имам изненада за теб. Ще видиш колко хубави работи ни чакат от тук нататъка. Кога ще се върнеш? Скоро, скоро няма да се бавя. Не се безпокой, ще се върна тази нощ. Дорол, ще ми разрешите ли да се обадя? На майка ти няма да е приятно, че звъниш на някого. Но ако искаш, обади се. Кой е там? Кой шпионира в заведението ми? Вдигни телефона. Тук е автоматичният секретар. В момента не мога да приема обаждането ви. Моля, оставете името си, часа на позваняване. Благодаря. Да вдигна ли? Немате. Може пък да е Камило Ласерна. Мама, моля те, не ме забравяйте. Помогнете ми. Анхелика. Анхелика беше. Да, тя беше, Матея. Става нещо, като че ли беше разстроена. Трябва да тръгнем да я търсим още тази нощ. Да, Матея. Така трябва да постъпим. Дали трябваше да ви пусна да влезете вече? Ви казах, че и господин Сантою, и доня Матея ги няма в къщата. Момиче, за Бога! Господинът, бившия президент Аугусто Сантос, е баща на госпожица Имелда. Ние сме семейството на съпругата на господин Сантою. В деня, когато доня Имелда се омъжи, той предостави цялата тази къща на наше разположение. Извинете, госпожо, не знаех, че господинът е баща на покойната. В нощта, когато се случи нещастието, аз бях тук сама с нея, горкичката, като че ли беше полудяла. Крещеше и то такива неща крещеше. Кажете ми, какво крещеше? Не знам, само разбрах, че е открила нещо. Какво каза, какво? За че... Добър вечер. Елоиза? Да, господин. Свободна си. Извинете. Добре дошли. С какво мога да бъда полезен? Защо си толкова тъжна, сладурче? Сигурно дъртият плаща малко или пък храната тук е лоша. Рало е голям скъперник. Взема момичето да му сервира. Маце, хайде да танцуваме. Пусни ме на халнико, пияница. Мръсник. Хайде, обслужвай клиентите както трябва. Обслужвай ги добре. На мен никой не може да ми заповядва, никой. Ела, тук сега ще ми платиш за всичко. Не.
Хайде, тук сме. Къде е Вара? Ето, чакай, чакай, не мърдай от тук. Чули? Какво е това? Какво е станало? Боже мой! Филмът е подготвен за излъчване в студио Спектър по поръчка на Евроком.